ми е приятно да посрещна в студиото ни президентът на КТ Подкрепа Димитър Манов. Господин Манов, добре дошли. Добре заварили. Радвам се да ви видя. Поканихме ви, защото отново на масата стои темата, свързана с минималната работна заплата. Идеята е тя да е половината от средната за страната и да не се вдига при ниска инфлация. Има работна група, която е създадена. Защо пак разсъждаваме и анализираме минималната работна заплата? Ние с това се занимаваме 30 кусур години. Нали? Това ни е основно занимание. Има европейска директива по този въпрос. Ние по някакъв начин тук я приложихме, вписахме в нашето законодателство. Така. Какво не направихме обаче? И разбира се, всички сме недоволни. Така. А защо? Дайте да обясним на хората. Защото работодателите са недоволни от това, че тя се определя на ниво 50% от средната работна заплата, каквото и да значи средна работна заплата, защото това е тема, по която сериозно трябва да се говори. Пък ние сме недоволни от това, че няма възможност, няма коридор, в който тя да бъде договарена нагоре, разбира се, според нас. И сме там, където сме. Какво ще свърши тая работна група? Аз лично не съм кой знае какъв оптимист по тая тема. Но в тази директива, в която участва и минималната работна заплата, между другото, тук е хубаво да припомним, че тази директива беше приета по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Тогава беше затворено това досие. Сега да не се впускаме в подробности, защото там има важни неща, но вътре в нея се съдържат препоръки за обхвата на колективното трудово договаряне, които са по-сериозна тема от тази за минималната работна заплата. И по тази тема непременно трябва да се работи. Колегите от КНСБ са направили един широк набор от предложения. Днеска моите колеги от цялата страна и от всички професии ще се занимават с това, ще се обсъждат. Мисля, че в петък имаме среща с работодателите по тая тема и се надявам да я бутнем. Защото тя е по-важна от... Да, минималната работна заплата е по-скандална тема, нали? Защото поне с бизнеса винаги стават на... тежки разправи. Сблъсъци, да. Точно така. Поне винаги стават тежки и безсмислени, да добавя, разправи. Сега ще има ли такива? Няма как да няма, ама аз гледам спокойно. Много не се тревожи от тая тема. Опитвам се само да изчистим този въпрос с тази минимална работна заплата. Какъв е проблема и защо, след като сме го разписали вече веднъж в закона, иначе казано, сега пак сме недоволни. Ето аз ви казах, защото директивата... Заради това, че не знаем колко е средната работна заплата или как? Ами да, средната работна заплата е много такъв... Плаващ елемент. Не плаващ, начина по който тя се образува за тези нужди не работи достатъчно добре. И по тая тема има какво да се умува и да се направи, ама има най-различни предложения, но средната работна заплата... Как да кажа, тя може да бъде със всички условности, които могат да бъдат изказани. Тя може да бъде някакъв фактор за някакви малки региони, моноиндустриални особено, където, да кажем, могат да се правят изводи. Но да речем в един регион като Стара Загора, където по данните за средната работна заплата, тя излиза една от най-високите за страната, но там е и най-големия брой работещи бедни. Парадоксално, но факт. Тоест, трябва да се погледне малко по-разделено по тая Разбрах. Тема. Разбрах. Синдикатите винаги настоявате за повишаване на минималната работна заплата. Да, това ни е работата. Същевременно бизнеса казва не, че сме чували предложения да няма минимална работна заплата. Тук в момента се прокарва идеята минималната работна заплата да не се вдига при ниска инфлация. Виждате ли резон в едно такова... Всяко предложение може да бъде аргументирано. Аз, разбира се, няма как да кажа, че виждам резон в това. Защото... Не ме изненадвате, но аз съм длъжна да ви попитам. Разбира все пак да чуем вашите аргументи. Разбира се. Още повече, че в ситуацията, в която ние се намираме с всички условности, естествено, ситуацията е такава, че в това общество, в което ние пребиваваме, Европейския съюз, нашите доходи са едни от най-низките и по същество основният фактор за нарастване на доходите е нарастването на минималната работна заплата, така че този аргумент
в нашите условия не е особено валиден. Ето ви една аргументация. Да. Абсолютно сигурен съм, че от другата страна ще чуе така, която ще звучи не по-малко логично. Добре, ще проследим тогава дискусията по темата и след тази работна група, каква ще бъде равносметката, ще ви поканим отново. Още нещо искам да ви попитам. Чували ли сте вие за, сега ще ви цитирам точно, стратегия за развитие на доходите? Министърът на финансите Асен Василев я е представил в Брюксел, заедно с Иванка Шалапатова, министърът на труда и социалната политика. И вчера, да ви кажа честно, признавам си, с колегите се чудехме, представя се една стратегия някъде, пък тук в България, обсъдена ли е с вас, говорена ли е, това, положена ли е на обществено обсъждане? Това ще да ви кажа. Чувал съм фрагменти от тази стратегия, само че не като стратегия, като намерение преди време. Такова нещо разписано не съм чувал, не съм виждал. И това, което вие казвате, е абсолютно на място. Трябваше първо тук да се обсъди. Сега как ще изглежда, какъв би бил правният смисъл на една такава стратегия, ми е трудно да кажа. Но тук, ако оставим на страни партньорската страна на нещата, етичната страна на нещата, има и законова, която казва, че всички актове на правителството, касаещи трудови осигурителни отношения и жизнено равнище, се обсъжда с Националния съвет за тристранно сътрудничество. Това не е направено, защо трябва да питате тях? Да, ако има такъв документ, защото подобно, като това, за което аз знам, е, че Асен Василев беше стигнал до верния извод, че в бюджетната сфера, да го кажем най-общо, няма някаква методика, няма някакъв общ подход, по който да се определят доходите, техния ръст, разпределението и така нататък, нали? Което е верно. И той си беше поставил за цел да се опита да сложи в тая работа някакъв относителен ред. Защото известен факт е на хората, които работят това, че администрациите, които са по-близки до сърцето най-често на министъра на финансите, но и на министър-председател и така нататък, формират доходите си по по-различен начин от тези, които са по-далече от техните сърца. Така че идеята в тая работа да се сложи ред и подхода да бъде обща е вярна. С какво са отишли в Брюксел, трябва да питате тях. Но аз това не съм го виждал. Като синдикати не ви е представил нещо подобно като стратегия за ръста? Не, само като синдиката. Място на това нещо беше в Националния съвет за тристранно сътрудничество, доколкото работодателите, без да съм им адвокат, също няма как да няма своите аргументи. Да. На финала сме на нашия разговор и ще ви помоля, господин Манов, така и така започнахме да коментираме в случая финансовия министър и социалния от гледна точка на това, което така са изразили като позиции и стратегия в Брюксел. Извън тях да погледнем на политическия терен. Усмихвате се, вероятно хич не ви се говори, обаче все пак Забавно ви е. Добре, какви са очакванията ви? Да продължи правителството след ротация или сглобката да се разпадне и да отидем на избори? Ако ще играем комар, аз бих заложил на това, че ще продължат заедно. Просто сега помежду си и те играят комар. Въпросът е кой какви карти държи в ръката. Играят някакъв покер. Според мен то ще приключи с това, че ще си изберат някакво ново правителство. Какъв ще му е персоналния състав, ми е трудно да кажа, защото то зависи от това, какво ще свършат по пътя. Тоест, за вас по-скоро е посоката ротация, отколкото избори? Или? Аз мисля, че е по-скоро ротация. Ротация. Дотолкова, доколкото и двете основни страни, мисля, че нямат интерес от избори. Добре, заради липсата на избиратели, ерозия на избиратели, от същото, което по-малко ще се подреди като картина. От всичко по-малко, плюс като че ли засилване на позициите на техните опоненти. Но не съм аз човек, който... Да, да, да не влизаме в тесния политологичен анализ. Аз ви задавам тези въпроси в контекста на синдикатите, защото със сигурност 24-та година е важна година. От гледна точка и на Европа, европейски избори, средствата от Европа, които тези чакаме. Тези европейски избори, те са важни, но за съжаление щетите, които са нанесени на България вече, са толкова тежки, че каквото и да се случи на тия европейски избори,
нас нищо хубаво не ни чака. Говоря конкретно за енергетиката, както може с лекота да се досетите. Там какво... Щетите са тежки. Там какво прогнозирате да се случи? Не, какво прогнозирам. Прогнозирам разпад. Прогнозирам погром. Като тайминг имам предвид. Прогнозирам погром. Ами той е почнат. Тайминг вече няма. Втория по големина ТЕЦ в България затвори. По същество. Оттам нататък пътя за, към разпада е не толкова дълъг. Миналата година Мини Марица Исток бяха изкопали 30 милиона, милиона тона въглища. Тая година заявките са за 12,5. А знае ли държавата какво прави по въпроса? Защото енергетиците протестираха. Той въпрос... А те към днешна дата не знаят какво ще правят и кога ще ги затворят. Въпрос е много голям. Аз много често мисля по него. Тези планове, които се изработиха. Какво е това, което можеш да продадеш за пари? До къде можеш да стигнеш в това да се самопродаваш за пари? Нали, сетих се за един вид за две нации, където какво било общото и различното между тях. Общото било, че и двете нации могат да продадат майка си за пари. Разликата било, че едната няма да достави стоката. Нашата работа е ние в тая игра, докъде може да стигнем. До тук сме показали, че за пари може да продадем за каквото се сетите. Така че да, ние ще вече продадохме енергетиката за пари. Ще видим какво ще стане след това. Продадохме въглишната, продадохме ядрената и така. Изобщо смятате ли, че ще има някакво преосмислене, възможност за преговори с Европа по отношение на квотите, наистина когато, на отлагане на затваряне? Когато изцяло това нещо евентуално може да се случи, ние вече ще сме загинали. Защото ако допуснем, че се избере сега най-хубавия състав на Европарламента и най-хубавата Европейска комисия, онази машина работи с такава скорост, че ще трябва поне 2 години да излезе от коловоза, в който е потънала до тук. Така че 2 години са време, в което ние ще бъдем загинали. Важно и тия, дето се борят сега неизвестно за какво, ще бъдат там, че няма да има с какво си зареждат айфончетата, айпадчетата и така нататък. Какво визирате? Тия борците, тези, борците за неизвестно за какво. Дето се борят срещу въглеродния двуокис, чиято концентрация в атмосферата е 0,04%. Дават доклади здравни обаче на среща. Затова винаги казвам, че не бива, може би, да гледаме преди темата малко в блъсъка здравето и бизнеса. Преди и малко споменах за парите. Да. Вече тая тема минахме за парите. С пари всичко може да се направи. Може да получите всякакви доклади. Тоест, имате опасения и за достоверността на информацията в докладите за здравето на хората. Категорично. Добре, господин Манов, защо е важно да има правителство? Защото ви попитах дали очаквате ротация. Правителство така или иначе трябва да има, защото една държава трябва да се управлява. Защото когато няма правителство, както е казал, как му беше името... онзи човек, оставени на самотек, нещата се развиват от лошо към по-лошо. Така че те не могат да бъдат оставени на самотек. Процесите трябва да се управляват, трябва да има някаква посока на движение и колкото по-стабилно едно правителство, толкова сътресенията са по-малки. И така. Каква оценка поставяте на Иванка Шалапатова? Вашите колеги и поставиха най-ниска оценка от кабинета, като социален министър. Очевидно е, че пазара на труда, нали, който е нашата основна тема, не е най-силната и страна. Разбира се, че може още много повече да се желае, но това е валидно за който и да било министър на труда. Защото там оказа се на практика, че двете теми не е хубаво да съжителства заедно. Труда и социалната политика. Колкото и да са свързани, между тях има тежки разлики. И тези два процеса трябва да се управляват, естествено, че трябва да се управляват по различен начин, не откривам топлата вода. И нерядко се е случвало, когато някой управлява това нещо, да е по-силен в едната от двете теми. Така че критиките по отношение на пазара на труда сигурно имат своите основания. Другият въпрос е, че за 9 месеца чудеса не могат да се извършат. Какво ще става от тук нататък, ми е трудно да кажа.
А за Асен Василев, финален въпрос, като оценка, ако трябва да му поставите? Аз от тази работа да приемам, че не би трябвало да разбирам чак толкова много от управление на публичните финанси. Със сигурност е имало и по-добри министри на финансите от него, но имало и по-лоши. Добре, благодаря ви много, господин Манолов, за този разговор. Президентът на КТ Подкрепа Димитър Манолов в студиото на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме напред. Има вече изявления в кулоарите на парламента. Бойко Борисов, Атанас Атанасов говориха пред колегите. След малко ще ви излъчим какво казаха те и в каква посока е днес политическата риторика.